Зодия Близнаци, здравейте! Това е вашият хороскоп до края на месец юни. Започваме от вас, защото вие сте рождениците в този период. Първо ще проверим какво е най-важното за вас в момента, как се развиват нещата в професионален план, разбира се, и в любовен аспект. След това ще вземем съвет от картите за вас. Да видим какво най-вече ви вълнува сега в момента. Кое е това, което ви интересува най-много и вълнува сега в момента. Любовта, семейството, може би нещо свързано с някакво празненство, някакъв празник във вашия дом, най-вероятно. Може да е също така закупуване на някакво ново жилище или пък на имот, или обзавеждане на такъв, или изобщо всичко свързано с разширение, с оголемяване, с развитие, крачка, стъпка напред в по-сериозен план, да речем. Ако се отнася в любовния аспект, това би могло да означава, че преминавате на едно ново ниво с вашия партньор. А в друг по-битов план би могло да значи, че сте на път или пък в момента си закупувате или обзавеждате своето жилище или правите някакви ремонти или изобщо някакво обновяване. Тук свързано е с вашия дом, с вашето семейство, с вашите близки. Ако ли не, може да планирате някакво тържество, рожден ден, сватба, кръщене, въобще такива неща, които са свързани с тържество и празнуване на членове на вашето семейство. Това е нещо, което ви занимава най-вече. Я да видим, има ли за какво тук да се притеснявате. Още малко. Някакъв избор трябва да правите вие. Има някакво решение, което трябва да вземете. И в момента сте на път да го направите и да го вземете, защото сте решили, че вече няма наистина на къде. Шеста главна арканя, когато се появи, слава Богу, в тази колода няма това значение, когато е пасивна нейната форма, за разлика от другите. Тук значението е, че просто ни трябва време за да хармонизираме мъдростта и силата и знанието, които имаме, за да ги съчетаем заедно в едно, да ги обединим, своето мъжко, своето женско, пасивното, активното и да стигнем до отговора, който ни интересува, който е вътре в нас. Използвайки, както виждате, тук имаме символа на Меркурий, по чието влияние е вашата зодия, затова използвайки ума си, разсъдъка си, разума си, може би комуникацията, говоренето с повече хора и така. Това би могло да ви помогне в избора, който ще трябва да правите. Може би той е свързан и тук с вашия дом. Добре, я да видим още нещо. Искате да се оттеглите ви от някъде. Някъде, където вече не се чувствате особено добре и сте отворили съзнанието си за нещо ново. Императора тук се подава на дъното. Видяхте ли как се подаде? Императора. Сега, за мен тук може би става въпрос за професионален план, но ако ли не... Тук ще трябва да се оттеглите от някъде, от някаква ситуация, от някаква обстановка, от някакви хора, може би, или пък оттегляйки се, тогава ще може да имате възможност за това разширение, за това смяна, може би на дома ви, може би на вашата месторабота, може да бъде и на въобще жилището, в което живеете, също така може да бъде някаква такава промяна и смяна. Но аз виждам, че вие имате нужда да се отдалечите от нещо, от някъде, от място, което не се чувствате вече особено комфортни, нямате желание. Дама чаша, когато се обърне, тя не се чувства наистина добре и има и такива неприятни състояния, когато буквално безсилие усеща и всичко е черно. Какво е свързано с това? Може би е свързано с нехармонично отношение на другите, невзаимност най-вероятно от конкретен човек или от хора. Да. Така или иначе, вие сте готови и вече сте отправили поглед напред в бъдещето, към новите неща, които могат да ви очакват. Затова аз виждам, че каквото и да не ви е правило доволни и щастливи преди, вие го премахвате и преминавате напред, като сте се отправили в една нова посока, където хоризонтите ви са чисти. Да, трите чаши вече са обърнати към вас, така че това са първите трепети, първите етапи, в които започвате вие някакси на чисто, в каквото и тук отношение да се касае тук тази подредба.
Сега ще попитам първо за работата. Щях да питам. Любовта излиза. Може би при вас трябва да бъде обратното, затова така и ще направя. Първо ще попитаме за любовта, след това ще попитаме в работен план какво се случва. Първо любов за зодия Близнаци в любовен план. Бесения. Стагнация или нищо особено, или все едно и също, или като че ли се чувствате жертви в някакво състояние, положение, в което решили сте си, че ще си пожертвате нещо, дали ще е спокойствие, дали ще е нещо друго и така си продължавате, но хайде да видим в любовта. Претърпяли сте тук вече някакви вие трудности и загуби и тепърва навлизате в един по-хубав период. Може би е трябвало тук да се разправите и да имате някакви неприятни разговори с вашия любим човек, да речем. С когото не сте успели така да смелите много брашно. Всеки е дърпал към своята си постелка, всеки е искал да се чуе неговия глас, неговата дума и това е довело до състояние, в което, за да има мир и да има спокойствие, всичко е застинало, умряло, спряло, е така, стои и си чака реда. Две десетки имаме тук, едната е обърната, слава Богу, така че преживяли сте може би някакво скарване, спор, нещо, което ви е тежало. Не, че сега ви е пак станало много леко. Виждам, че продължава да ви бъде трудно и тежко, като че ли може би вашия партньор не взима никакво участие, не е така ден в нещата, които вас в момента истински ви вълнуват. Не казвам, че си е тръгнал или че има нещо, което не е наред, въпреки че съществува и такава вероятност. По-скоро тук изглежда като че ли другия партньор не е твърде заинтересован от тези неща, които в момента са ви най-важни. Вие имате нужда от подкрепа, от помощ, от разбиране и се налага вие да свършите тук всичко сами. Сами да решите, сами да направите, сами да поемете просто инициатива за каквото и да било тук. Дали ще е свързано с семейство, както казвам, или с вашата личност, така като вашата си особа. Двъка чаша и следващата чаша, Следващата карта, която тук се пада, двойка чаши в перфектна права позиция, което значи, че в любовен план, въпреки каквито и затруднения да сте имали, каквото и да се е случило преди, и може би не ви е лесно и трудно, но пък усещате едно вътрешно удовлетворение вие в себе си и такова и ще бъде усещането ви към края на този месец. Единственото нещо, което аз виждам тук, мисля, че трябва да го кажа като съвет от картите, което си личи тук и се вижда е ако виждате, че нещо не е наред и не ви харесва като отношение или сте твърде натоварени или просто вашия партньор, да речем, избягва да поеме отговорност за някакви неща, тук картите ви казват, че ако продължавате да стоите и да мълчите, за да пазите мира и хармонията, това нещо в един момент толкова много ще ви дотежи, че ще доведе до къвги, до неразбирателство или най-малкото вие ще бъдете наранени от цялата работа, нали така. За да изпитате някакво вътрешно удовлетворение, свършете си вашата част, т.е. кажете това, което вас ви тормози. Поне да знаете, че сте го казали, ако другия човек така предприеме инициатива също да оцени вашите усилия и да ви помогне, ще бъде добре, но поне трябва да го знае, нали, за момента. Това по-скоро тук като съвет от картите. Иначе малко трудности е възможно да имате към средата на периода, които обаче ще бъдат изгладени в края или дори да не са изгладени. Дори да спрат на едно междинно такова ниво и вие да трябва да премълчите нещо, да жертвате своето мнение, его или каквото и да било там, за да има някакъв мир да се съхрани. Така или иначе, вие към края на месеца ще имате така едно вътрешно удовлетворение и любовта и хармонията ще се усети между вас двамата. Или най-малкото пък, изказвайки какво мислите, чувствате, този човек ще ви протегне ръка, ще ви разбере, защото е възможно той въобще да не знае вас какво ви притеснява и дразни. И вие да чакате той да се сети от само себе си, но няма да стане. Трябва да го изговорите. Тоест да го вербализирате, да го изкажете. Така, това в любовта. Сега, тук за много малко хора искам да кажа нещо. За хората, които са приключили скоро някакви отношения.
не са се разбрали с човека, с когото са били заедно, те са прекратили комуникация. Тук се вижда, че другия човек просто не е имал желание и не е искал да комуникира и да говори. Аз мятам, че всичко това е приключило и то за добро. И сега със сигурност не ви е тежко. Чувствате се в период, в който връщате лента постоянно и така не ви е много добре. Но това е нещо, което е на финала, на края и вече приключва. Вас ви чака нов етап. Двойка чаши е тук. Нов етап с нов човек, за когото вие не бива да изпускате просто от очи и от поглед. Тоест, той ще ви се появи, а вие може да не го видите. Нали? Бъдете на щрек за някой нов човек, който ще се появи евентуално във вашия живот. Само една секунда. Добре, това е възможно да не е скоро. Този месец просто да усетите една вътрешна хармония и баланс. Най-после да разберете защо се е случило, как се е случило, какво е можело да направите или не. Тук ще се преборите със своите вътрешни страхове, защото аз виждам, че вие имате някои от вас имат притеснение относно това. Обвиняват се заради това, което се е случило, а не бива, защото не вие сте виновни, като че ли. Поне не цялата вина е ваша. Вие сте поели буквално на гърба си, на раменете си, но не е съвсем така. И това, което ще осъзнаят, когато се изправят пред своите лични демони, е точно това. Че вие заслужавате повече и каквото да се е случило, то е за ваше добро. Чудесно. Добре. Хайде да видим сега в професионален план какво може да очаквате вие до края на месеца. Има ли нещо ново, което така се задава на хоризонта? Старо, някакви задачи? Какви ще бъдат вашите финанси през този месец? Какво да очаквате в работен план? В работен план перспективни, сякаш тук планове ще имате. Да. Някакво развитие ще има относно професионалния ви план. И това тук на тройка жезли вече човек е открил и стъпил на своя път. Това е когато намериш собствения си път, осъзнаеш какво и как го искаш, колкото и той да е в далечината още и да не е започнал. Ние сме съвсем в началото му, поне знаем какво искаме. Най-малкото някои от вас да са усилено вече започват да мислят и да търсят кое е това нещо, което ги притеснява, как могат да разширят нещо, как могат да го направят то да просперира, в каква нова насока, да речем, могат да го развият или пък самите себе си да развиват. Така че е доста добре. Така. Професионален план, защо така? Искате вие нещо ново да ви се случи. Имате някакви планове, може би само още планове, въпреки че на тая карта обикновен човек е зареден с идеи и готов да действа. Вече е отворен за новия път, за новите перспективи, е готов да действа. Или все още не са стигнали до вас тези перспективи, но имайте готовност и очаквайте. И вие, според мен, самите вие ги очаквате. Сега, за някои от вас не се чувстват особено добре, щастливо и удовлетворени на своето работно място. Имат нужда тук да се раздвижат нещата. Някои от вас са решили, че никога няма да осъществят своята мечта, че никога няма да намерят даже своята мечта. Такова е едно чувство, усещане. За да се появи тази карта, това не е така. Просто тук някакъв процес е започнал. Вие според мен искате да се тръгнете, може би от някъде, искате да отложите нещо, което се случва. Не се чувствате добре и комфортно или в средата, или в самата си работа. И дано тук да няма намесени чувства, защото има и съществува и такава вероятност. Но като че ли тук нещо не ви удовлетворява и не ви кара да се чувствате добре. Сега, появява се тук карта, която е една от малкото, които наистина говорят за лъжа, за измама, когато е пасивна седмица мечове, обърната. Тоест, това си е истинско такова предупреждение. Така. Тук, това, което бих ви казала, е, че е възможно да има хора сред вас, т.е. в колектива, в който работите, предполагам, или с хората, с които въобще работите, на работното ви място, свързано с работа, които бих се възползвали от вас. Тоест, вие тук ще сте по някакъв начин зависими и те ще искат да се възползват от това, което вие умеете. И то по такъв неприятен начин, като казвам се възползват. Може да се свързано с интриги, с сплетни, с всякакви такива работи. Буквално с измама, някой да ви излъже, да речем,
в нещо, за нещо. И така ще бъде малко разочароващо за вас и ще се чудите защо за Бога съм тук, какво правя аз тук сега. За много малка част от вас това дори може да се касае в любовен план, т.е. вие да имате връзка на работното си място и тук да изпитате едно отчуждение, отдалечение или пък да се разделите с човек, с който сте били и сега работите заедно и вече не знаете какво ще се случва, какво ще правите там, как ще го правите изобщо. Това е за много малък процент, но съществува като вероятност и възможност това да ви е така трудността на работата. С други от вас, както казах, тук или колеги, или хора, с които въобще работите, защото може да работите за себе си, просто услугите, които предлагате с хората, които взаимодействате, тук някой да се поне опита, вече сте предупредени, че има такава възможност и вероятност. Не е задължително да се случи, особено пък като знаете, бихте могли да реагирате по някакъв начин. Имайте си просто едно на ум до края на този месец. И така, доста голяма част от вас ще търсят осъществяване на своята мечта, но тук ще имате пречки. Да, ще имате пречки. Поне до края на този месец ще бъде така. Аз виждам, че ще имате нови планове и нови перспективи. Вие даже може би вече ги имате. Може още да не сте съвсем наясно, защото тук в пространството и напред не се вижда особено добре къде ще ви отведе този път, какво точно ще се случи. Може да не знаете какво е то, но вече сте излезли някакси на един нов път. И това го усещате най-малкото чисто емоционално, така на мисловно ниво все още. Също. Може би още не на физически план. Добре. Това е вашата прогноза и сега от оракула Spellcasting ще изтеглим една карта, която ще бъде съвет. Съвет за вас. От картите. Каквато и сфера да е вашия живот, вие сега като чуете оракула, веднага ще разберете за какво се отнася. Задавайте си въпроси. Задавайте си въпроси и ще получите тогава отговор. Карта, която ви се пада е отговори. Задавайте си въпроси, за да научите отговорите. Аз тук виждам, че този човек това, което прави е, че първо мислите му работят на пълни обороти, главата му работи, просто мозъка му много работи. За да получите отговорите, вие трябва да задавате правилните въпроси. Дали ще е на правилните хора, дали ще е вътрешно на себе си. Тук всичко като че ли се върти около това, че вие не се чувствате като че ли много удовлетворени този месец. И тук на всеки план го виждаме, че е така, защото има адски много пасивни обърнати карти и минавате през някакви трудности, с които като че ли искате сами да се справите и да се преборите. И има нещо, което вътрешно вас ви гложди. Ще получите своите отговори, като зададете правилните въпроси и ги се отнесете или към себе си, или ги отнесете към хората, към които трябва. Но за това трябва да попитате. И тогава ще има отговор. Попитайте и ще ви бъде отговорено. Така да ви кажа. Това беше в рамките на шегата, разбира се. Много е сериозна темата. Отговорите повечето от вас се крият вътре във вас. Имайте го това в предвид, помислете и не замитайте под килимчето неща, които трябва да излязат наяве. Дайте си сметка и си поемете отговорността за това. Това беше четенето до края на месец юни за вас, близнаци. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, моля, коментирайте. Харесайте, разбира се, видеото и ако все още не сте членове на моя канал, заповядайте. Бъдете мои гости. За сега ви казвам до скоро.